Немската компания Technitacto е специализирана в създаването на луксозни офиси на колела. За изпълнение на всички изисквания на клиента, поръчал този Mercedes V-клас, са били нужни 3 месеца, а крайната цена възлиза на почти 400 000 евро. Всичко в салона е ръчно изработено от фина кожа, скъпа дървесина, хром, полиран алуминий и фини тъкани. Монтирана е всевъзможна скъпа електроника, а седалките са по-луксозни дори от тези при Mercedes Maybach. Списъкът с опции сякаш няма край. От Technitacto предлага допълнително монтиране на кафемашина, мини-хладилник с кристални чаши, игрова конзола, затъмнена преграда между водача и пътниците отзад, допълнителен екран за седящите с гръб на посоката на движение, яхта на GPS навигация и още и още. Също допълнително заплащане може да бъде изпълнено и брониране от клас B6.